И просперираща България. Заповядайте. Това са огромни предизвикателства, които ние ще решаваме заедно с българският парламент и заедно с вашата институция. На първо място да пречупим тренда на галопиращите цени, колкото и трудно да е това. След това, разбира се, възстановяване на справедливостта, избор на нов Висш съдебен съвет и инспекторат към него, бюджета за годината, пред който има изключително много въпросителни. Се надявам в най-скоро време ние да разберем какво означава скрит дефицит и какви измерения има той. И да не загубим, доколкото можем, полагащите ни се плащания по плана за възстановяване и устойчивост. И не само това, въпреки този изключително сгъстен времеви хоризонт, мога да ви уверя, че ние вече работим и по политики с дългосрочен хоризонт, така, че да гарантираме модерното, ускорено развитие на страната